така, здравейте пичове, това е, не знам си коя част на Hot Wheels Speed Dead. Съжалявам, че отдавна не съм качвал такива от Hot Wheels, обаче нещо ми стана с компютъра. Бях записал много части, съжалявам. Иначе вече съм стигнал доста по-далече, обаче нещо ми стана с компютъра и ми се изтриха всичките части. Така. Това е един рампейдж само. Набързо ще го направя. Надявам се. Хубавецо. Разгледай. Сега ще трима. Така ще трима. Какво стана? Оцелих го. Айде де. Сега те убих. Мазе кучи си. Еме. Разгеле. Во. Ах ти дългото. What the fuck? Честно ли? Честно ли? Честно. Ей! Чудесно. Good. Така нещо отключихме ли? Quick Race, ей, следващия път ще правим Quick Race, значи. Така. Иначе какво? Quick Race, след това. И готов. Ей. О, не. Доста стръмно. О, не, тия двете. 2 елемента. Пърк. Добре, пичове, това беше от мене. Айде, чао.